Така вижда се. Вижда се, гледай се, не изръсиш. Ковро изкаран пак в снега. За една истинска машина няма зима, няма лято. Това се кара, както знам... Целогодишно. Целогодишно, да. Така. Гаси, баце! Гаси, защото поломихме маларата. Така. Какво кажем? Истинската машина не трябва да се мие. Трябва да се кара с всичките така артефакти от движението си. Ръкавица? Естествено, тази ръкавичка дядовата. Тя за зимно каране, гумена отвътре, за да може като хванеш ръчката, понеже се смазва с адски много масло. С адски мъки. Не, просто този мотор се движи с адски мъки. Не, този мотор фърчи с адски мъки.